казал, че след всичко това, което чух по отношение на свършеното до тук и дори с факта, че днес в този празничен и светъл ден е пълно отново с туристи и последния за деня курс на кораба, а, смятам, че острова се превръща наистина в емблемата на културен и духовен туризъм за Бургас. И смятам, че е напълно подходящо да бъде и една от емблемите в битката, която предстои на града по отношение на спечелването на конкурса за културна столица Точно така. през 2032 година. Смятам, че с уникалността на острова и достъпността му, всъщност на Ченгенескеле, острова, ако ще на Яквикали, деца са основните обекти, да не говорим за Бургас, морска градина и всички хора, които работят като музеите, като частните инициативи за частните музеи. Всичко това са само плюсове и така козове на Бургас да спечели и наистина да предложи един уникален продукт, защото нали, града си е град като град, но това пътуване до остров, пътуване до Ченгенескеле в бургаската културна столица и това му отваряне към морето просто е безценно предимство и смятам, че трябва да спечелим. Вече юли месец видях, че е пълен. Какво предстои за това лято? Какви, ако ще, и косметични промени предвиждате за острова и най-вече така, първите организирани групи кога очаквате? Ами, те вече дойдоха от Румъния, даже в началото на март месец. Пътуваха сега последните дни, празнични си ги имахме. Следващия уикенд имаме две групи по 50 човека пълен кораб на 26 април. През май месец вече вървят групи, основно които са заявили така посещения са румънци. Те си идват така, хареса им, с автобусите пристигат, по 50 човека се качват. Отделно идват унгарците. Отделно по инициатива на компания в Несебър специално доставиха голям катамаран, 150 местен, който вече стартират продажбите на билетите за пътувания от Несебър, който си е огромна община с огромен потенциал и хора там. Веднъж седмично за сега, ако има повече записвания, два пъти седмично за гостите на Слънчев бряг до остров Света Анастасия с едно така луксозно, висококатегорийно пътуване до тук. Вече е договорено за първи път не ще се случи. От Поморие си вървят пиратските приключения. Там си ги знаем. Много частни плавателни съдове. Дължи ще се включат в нашата платформа GoTo Бургас, която стартира с обновен сайт, който се очаква да тръгне средата на май. И оттам онлайн хората ще могат да си пазаруват пътувания до острова от Созопол, от Черноморец, от Несебър, от Поморие или от всички градове. Ще си има и така един киоск интерактивен, който ще е на входа на музея, да избегнем опашките, хората да могат да дойдат с телефоните, да си купят билети, директно да си влязат в музея, например, или да ползват някакви други услуги на общината. Ще доразвием плащето, нали, с повече сянка, повече интересни места, започваме строеж на навеси и така нататък. Козметично освежаване на целия остров, нали, съответно. Малката сцена ще стане малко по-голяма. Планираме се заедно с колегите от Адриана Бодевска да я разширим, за да можем да съберем повече хора и да могат да има повече достъпност и повече видимост за нашите гости за прекрасното фестивално лято, което не очаква. И остава да пожелаем поредно успешно лято на остров Света Анастасия и на целия екип.